Какви са очакванията ви за турнира? Очакваме да се представим добре и да дадем всичко от себе си. А защо решихте да участвате? За да си направим малко летни спомени. Чудесно, благодаря. Опитваме се да станем сега по-напредна позиция, да даваме всичко от себе си и ако се може да станем на първо място, ще е много добре за нас. Чудесно, а защо решихте да участвате? Моите приятели ме изиха да участвам, защото било забавно, аз за първо година участвам и мисля, че ще е забавно. Благодаря, успех! Мерси. Какви са очакванията ви за турнира? Очакванията са ни победа всеки матч, твърда игра и купата накрая. А защо участвате в турнира? Защото обичаме футбола, спорта и обичаме да се забавляваме с приятелите ми. Очакванията са да се класираме колкото се може по-напред с отборите ни. И като цяло това е. Да се забавляваме. А защо решихте да участвате? Не знам, защото той е турнир, с който много се забавляваме и сме приятели. Може би е събитието, което всички очакват най-много през годината цялата. Нашите очаквания са да спечелим титлата на турнира, да триумфираме като последна година и това като цяло. Защо решихте да участвате в турнира? Дойдохме да се забавляваме. От тази игра изпитваме удоволствие ние всички, моя отбор. И смятаме да спечелим първо място. Очакванията са ни, както всяка година, най-вече се забавляваме, да се получава приятна игра, да няма караници и такива подобни неща. Надявам се и да спечелим както миналата година, да се защитим титлата. А защо решихте да участвате в турнира? Аз участвам от доста малък и като цяло това ми е последна година. Реших да се позабавлявам и да не я изгубя.